Нея? Няма пиша стих. Те каза стих. Един път Батерията се свърши. дядо, кой да не спал? И дедето се събрал. Да. Бабата казала на всички, както Той си си знал. знал. И Детата не спът. Едат цукът и път. Цял цели разки цял цялал, той за мен е обещал. браво. Браво. Писата каза нова. Мгм. Как си янда пари Как беше оная десто песен? ти си г Оная песен как беше така? За това, за и това. ти си сърце и някой пътети. Кажи ми Някой как беше. пътети. Да, някой пътети. Как беше оная песен?